Здравейте! Днес ще плетем тези ажурни пътечки с 4 реда и 2 бримки. Започваме от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и бримките ги сплитаме по двойки последния начин. Между втората и третата бримка изваждаме една дълга бримка, правим наметка и двете ги изплитаме заедно. Изваждаме дълга бримка, наметка, изплитаме заедно. Изваждаме дълга бримка, наметка, изплитаме заедно. Изваждаме дълга бримка, наметка, изплитаме заедно. И така до края на реда. Готови сме с първия ред. На втория ред сме от лицевата страна. Сваляме крайната бримка. Средната бримка на всяка тройка е нашата наметка от предния ред. Подхващаме я с дясната кука и я сваляме по този начин, без да изплитаме. След което изплитаме следващите две лицево за задната стена. И така продължаваме. Сваляме наметката, изплитаме двете. Сваляме с дясната кука, изплитаме. Сваляме с дясната кука, изплитаме. Сваляме, изплитаме. И така до края на реда. На третия сме от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем всички опакови. На четвъртия ред от лицевата страна плетем всички лицеви. И така до края на реда. Повтаряме хоризонталната ивица, докато е необходимо. В заключение, мисля, че тази плетка ще стои много добре на всяка женска или детска блуза или пуловер. Пожелавам ви приятно плетене. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!